Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, в което ще направим анбоксинг, тест и оценка на геймърският монитор Philips 272i1GAJ. Преди да започнем с разопаковането, не забравяйте, че ако искате още подобни видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Добре, това не беше много болезнено. Първото нещо, което забелязваме, е неговата стойка, която е квадратна. Лично на мен такива стойки ми харесват повече. Тук имаме опътване, което изобщо не ми трябва. След което имаме захранващите кабели, HDMI кабел и DisplayPort кабел. Интересно, че рамото, което придържа монитора си, е вградено в него. В сравнение с предния, този е доста по-бюджетен и точно поради тази причина той разполага само с един HDMI изход, един DisplayPort и аудио output. И абсолютно нищо друго не може да се забележи отзад. Без повече приказки, време е да го монтираме, да си поговорим за неговите характеристики, да го тестваме и накрая да си дадем мнение. Philips 272i1GAJ е 27 инчов Full HD. Дисплеят използва NVA технология, която предоставя адски висок статичен контраст и по този начин картините изглеждат по-ярки и живи. Освен това, докато правих сравнение с моят втори, със сигурност сте забелязали, че ъгълът на гледане е доста по-висок, 178 от 178 градуса. Със сигурност мразите на късен геймплей и насечени кадри. Ами тук на помощ идва AMD FreeSync Premium. Това, което той предоставя, е плавна игра, без прекъсване и забавяне. А за да е още по-добра картината, мониторът работи с 144 кадъра в секунда, като времето му за реакция е 1 милисекунда. И тъй като вторият ми монитор работи с едва 60 Hz и 3 милисекунди време за реакция, аз мога изключително лесно да видя разликата и да я усетя. Мониторът разполага и с една опция, която е доста готина и се нарича Smart Image. Буквално с един клик от копчетата на монитора може да сменяте между различните му режими. Един от които е режимът FPS, който подобрява тъмните палитри в игрите и по този начин ми позволява да виждате скрити обекти в тъмните зони. Това е много яко! Ако обаче сте любители на състезания, може да включите режимът Racing, като по този начин дисплеят превключва към най-краткото време на реакция и подобрява яркостта му. Нещо, което не съм срещал до сега, е режимът RTS, а именно стратегия в реално време. Това е специален режим, който е Smart Frame и позволява осветяването на конкретни зони.
След което Gamer 1 и Gamer 2 са режими, които вие може да си ги направите по ваше желание. Разполагате и с режим Low Blue Mode, който намалява синята светлина от монитора. И аз силно го препоръчвам, ако играете на компютъра преди да си лягате, защото тази синя светлина ви пречи после да заспите. И последният режим, който е супер готин, е Easy Read. Той прави мониторът ви черно-бял и по този начин може да четете абсолютно всичко, все едно си четете вестник. И отново, както при предният монитор, тук имаме вградени високоговорители, които са адски полезни. Като този път съм ви ги оставил през цялото време на тестовете, за да чуете тяхната сила и качество. Току-що влизам в CSGO, за да тествам FPS режима на монитора и да видя дали наистина има разлика. И първото нещо, което виждам, е, че някой от хората, с които съм бил в парти, е използвал хак и е баннат. Направо чудно. Току-що стана изключително неприятно нещо, свърши ми паметта на камерата. 120 гигабайта, не знам кога са напълнили. Така че не знам докъде е стигнал записът. В момента няма абсолютно никакъв режим включен на монитора, така че чакаме играта да започне и да направим сравнения. Освен това нещо, което сега се сетих и със сигурност може би го няма, вече втори ден правя тестове на този монитор и направо не искам да се сбогувам с него. Толкова свикнах да играя на 144 Hz или нагоре, че като се преместя на този 60 Hz-овият, се чувствам все едно играя на бавен кадър. Виждате в момента това тук. Бързо да включим FPS режима. Някак си той направи цветовете по-студени. Поне от това, което аз успях да забележа. Къде има някъде по-тъмни местенца. Да речем ето тук, тази сянка. Това е доста по-топло. Това е по-студено определено. Трябва да направя 3 убийства с пистолет, ако искам да си мина тази мисия. А вие цъкате ли CSGO? А, what? Това помислих, че аз го шотнах. Умиля ме! Често казано се чудех дали да не си взема операцията. А, what? Откъде? Този един я направо го изнасилих с пистолет, ама другия... Тук отзад има някакъв приятел. Айде бе! С пистолет ви правя. И освен това, ако си изключите сенките от играта, играете на по-ниски настройки, което обикновено хората го правят, когато играят CSGO. Аз обаче някакси не мога да играя, не ми е приятно да играя, ако графиките не са високи. Ами не знам колко се е видяло на камерата, обаче аз съм доволен от теста. И като цяло наистина този FPS мод променя играта. И така, след като разбрахте характеристиките на монитора, след като го ползвах няколко часа, е време да си изкажа и личното ми мнение за него. Ще започнем с външният му вид. Първо, дизайна ми харесва супер много. Единственото нещо обаче, което не ми харесва, е, че стойката е статична и не мога да го сваля по-надолу. Много добре знаете колко важно е за мен и двата монитора да са на едно ниво. Обаче, ако си вземете три такива, тъй като рамката му е супер тънка, буквално ще ви изглежда като един голям монитор. Друго нещо, което ми харесва, са говорителите, които ги оставих достатъчно дълго, така че да ги чуете. Това беше максималната сила, която е напълно достатъчна, така че това го добавяме към плюсовете на монитора. Също така ми хареса, че има доста подготвени модове и буквално с един клик може да ги сменяте. Също така няма как да пропуснем, че той е 144 Hz, което моментално отива към плюсовете. И тъй като знам, че много от вас гледат качество срещу цена,
Това тук е много добро съотношение, така че определено е голям бонус. Бюджетен и наистина качествен монитор. Както предния път за хората, които ползват ето този модел, може да ми напишат също долу в коментарите какви са вашите забележки и дали сте доволни от него. А ако видеото ви е харесало и ви било интересно, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Дали споменах, дали не споменах, не знам, но скоро ви очаква още един трети продукт, който е различен от монитор, така че очаквайте го съвсем скоро, а до тогава не забравяйте да гледате останалите видеа и весели празници на всички. Чао, чао!